Здравейте! Благодаря на всички, че решихте да се присъедините към откриването на кариерния център към факултета по славянски филологии и обучението за нашите студенти за кандидатстване за работа и подготовка на мотивационно писмо и CV. В началото ще представим новосъздаденият кариерен център. Уважаеми колеги, за мен е изключителна чест и привилегия да съм тук сред вас. Разбира се, на първо място от името на ректора професор Георги Вълчев, ректорското ръководство и мое име в частност, тъй като една съществена част от дейността на университета е, освен обучението, научно-изследователската дейност, културната, обществено значимата дейност, разбира се, това е кариерното развитие. Не случайно именно в този мандат на професор Вълчев е обособен и ресор, посветен на връзката с работодателите, кариерното развитие и алумни общността. Смея да твърда, че това е нещо, което е неразривна част и е свързано с обучението, израстването и подготовката на нашите кадри. Т.е. от студентската скамейка един плавен преход, едно подпомагане в кариерното развитие, създаване на умни общност, която в последствие е един от най-важните играчи в подпомагането на следващите поколения и изграждането на една устойчива професионална общност. Днешният ден е специален не защото кариерното развитие не е съществувало. Факултета по славянски филологии винаги е отделял място в своята развитие, приоритети и дейности. Специално внимание на кариерното развитие и умни общността. Колегите ще разкажат, знам за един изключително успешен проект, свързан с умни общността. Днесният ден е специален с това, че всъщност официално се формализира учредяването на един такъв кариерен център, който по един регулиран начин ще подпомага дейността и ще управлява всички дейности, свързани с така наречения календар на кариерни събития, форуми, посещения на базови обекти, връзките с училища, с ученици и всичко това, което в крайна сметка подпомага и позволява на студентите да се ориентират още в процеса на работа за своя професионален път и да бъдат подпомагани по един прозрачен, адекватен и професионален начин от своите колеги, от своите кариерни консултанти, за това те да се реализират най-пълноценно, да покажат своите умения и компетенции, които са придобили на студентската скамейка. Кариерният център е някаква такава структура, междинна, средищна, смисъла от която всъщност е да осъществява връзката между факултета, т.е. между висшето образование, сферата вече на професионалната реализация, т.е. на работодателите и на завършилите факултета, и от друга страна, другата предходната фаза, така да го кажем, на средното училище, на кандидат студентската кампания, на тези, които предстои да станат наши студенти. Огромен процент от нашите завърши работят в професии, които са директно свързани с филологията. Те могат да бъдат както свързани с езика, като работа с клиенти, преводи, туризъм, така и с педагогическата правоспособност, преподаватели по език, български език и литература в начално и средно училище, преподаване и научно-изследователска работа в висшето образование. Също така представителство на нашата общност в сферите на медиите, публичната, държавната администрация е ясно показателно за широкият обхват от квалификации, които получават. И разбира се, в рамките на този проект ние видяхме и обратната връзка, която нашите възпитаници след приключване на своето образование отдават към своя университет. Огромния ентусиазъм и желание не просто да се завърнат сред стените на университета, а именно да общуват с младите си колеги, да споделят опит, което видяхме на 2 срещи, които организирахме миналата година и които ще бъдат продължени регулярно, периодично в рамките на дейността на кариерния център.